Уважаеми дами и господа, от Продължаваме промяната. Радвам се отново да ви видя в президентската институция и то в навечерието на святия за всички нас българите празник, Деня на народните будители. Както знаете, започнах в изпълнение на Конституцията консултации за съставяне на правителство чрез връчване на първият мандат. Първо искам да ви поздравя с постигнатия резултат, с гласа си. Българите показаха и ви отредиха отговорна роля в 48-то Народно събрание и важно място в политическия дневен ред. Но отново избирателите не заложиха само на една политическа сила. И това явно е знак към всички политически партии в 48-то Народно събрание, че е нужен диалог, нужни са усилия за намиране на ефективни решения. Не само поредните, надявам се, предизборни обещания и зациклени в поредните избори. Аз напълно съм съгласен с вашата теза, че не може да има правителство на всяка цена. Рожба на задкулисни и безпринципни договорки. Но в същото време и ще държа да има конструктивен, открит, ефективен диалог. Ще държа да изчерпим до край всички възможни опции за съставяне на правителство. И в тази връзка бих искал да чуя и вашата оценка за хода на диалога, на преговорите в 48-то Народно събрание с другите политически сили за съставяне на правителство. Бихте ли подкрепили първият мандат и съответно при какви условия? И без да го обричаме предварително, но около какви идеи бихте търсили обединение и подкрепа от кого, ако стигнем до втория мандат, който естествено отива в вас на базата на резултатите от изборите. Но въпреки тази най-важна задача пред 48-то Народно събрание, съставяне на правителство, той има и ред други отговорни задачи. Трябва да вземе ред отлагани от няколко парламента решения, които българските граждани очакват. И в тази връзка бих желал да чуя и как вие виждате приоритетите в работата на това Народно събрание, защото то вече е засипано с множество проектозакони, проектодекларации, решения, бюджет се очаква, законите по плана за установяване и устойчивост. А също така много важно, аз на всички политически сили го напомням, но попълване на важни конституционно установени органи, които работят вече някои извън мандата, други в непълен състав и това може да доведе до блокаж и на самата държава. Още една важна задача. Как вие виждате и какви мерки предвиждате за излизане от кризата, за подпомагане на българските граждани в очаквания проблемен период? Освен това, отношението ви към плана за установяване и устойчивост, към бюджета, също много важно. И какви мерки според вас трябва да се предприемат за повишаване на собственият отбранителен капацитет, повишаване на оперативната самостоятелност на нашите въоръжени сили и ускоряване на модернизацията на българската армия? Бихте ли подкрепили и внесения вече от служебното правителство внесената програма за приоритетни инвестиционни разходи на Министерството на отбраната? Заповядайте. Уважаеми господин президент, уважаема госпожа вице-президент, благодаря за поканата. Ние се радваме да сме тук. Това, което успяхме ясно да комуникираме още в първия ден на този парламент и сега ще го повторим, че ние ще бъдем водени изцяло от два принципа във взимането на нашите решения. Първият принцип е да можем да решим максимално голям брой реални проблеми на българските граждани. И там сме заявили 16 политики. Тези 16 политики са в 4 сфери. Първата сфера е продължаване на подпомагането на българските семейства. Това, което ние виждаме като огромна
важно в този момент е вдигането на минималната работна заплата, защото това са семействата в България, които са най-уязвими от инфлацията, продължаване с политиката за подпомагане на възрастните хора с пенсиите, данъчни облекчения за младите семейства да продължат да се дигат. Но така е, имаме и доста сериозна програма и за бизнеса и неговата конкурентоспособност. Вдигане на прага на ДДС, прага до 160 хиляди, запазвайки възможността да ги подпомогнем българския бизнес в идващата зима с цената на тока, така че те да продължават да са конкурентоспособни на европейския пазар, да има гаранция, че независимо какво се случва на световните пазари с цената на газа, там също има да има таван, който да не може да се премине. Всичките тези неща са част от нашия бизнес пакет, осъзнавайки нуждата, че и бюджета не трябва да излиза на повече от 3% дефицит, така че запазвайки фискалната стабилност на България. За другите мерки, които ние казахме още в първите дни на Народното събрание, че всичко, което зависи от нас, за да приемем законите нужни за усвояването на парите по плана за възстановяване и развитие, ще срещне изцяло подкрепа на Продължаваме промяната, както и, разбира се, нашата дългосрочна борба с корупционните проблеми в България и с съдебната реформа. Знаете, че нашия първи закон, който внесохме, беше антикорупционния закон, както обещахме. И второто, което се радваме да видим, е, че Венецианската комисия одобрява плана ни за ограничаване и контрол върху правата на главния прокурор. Всичките тези неща са от огромно значение за нас и те ще бъдат водещи в нашата политика в това Народно събрание. Другото обаче, което трябва да кажа, е, че нашия втори принцип, който ще спазваме, е принципа, че си спазваме нашите обещания. Българския народ трябва да очаква от всички политици предизборните обещания да не се обръщат след изборите и да знаят, че когато гласуват за едни обещания, тези обещания ще бъдат спазени. Ето защо за първия мандат ние ясно изразяваме нашата готовност да говориме с мандатоносителя по всички тези 16 политики, но да не подкрепим техния първи мандат, защото това би било измятане от обещанията, които дадохме на над половин милион българи, които ни подкрепиха. За част от другите важни неща, които са свързани с бюджета, искам да дам думата и на господин Асен Василев, за да обсъдиме и важните приоритети, които и вие дадохте. Преди да преминем, както очаквам, към финансово издържени бюджет и така нататък, вие се спомните превръчването на мандата при съставяне на правителство от Продължаваме промяната края на миналата година. Аз се обърнах към вас със следния призив, че ако за първите 100 дни не предприемете решителни реформи за демонтаж на неуспешният управленски модел, то статуквото ще потърси своя реванш. Няма да припомним как се развиха след това и всички събития, но наред с всички мерки за излизане от кризата и финансови политики, сега, ако вие наистина сформирате правителство, по какъв друг начин ще подходите, за да имаме наистина промени в правосъдната реформа, защото там нещата забуксуваха, а е ясно, че ако нямаме ефективна борба с корупцията, укрепена държавно свърховенство на правото, всички други политики рано или късно се провалят. Това сочи е нашата история на прехода. Та, наред с другите финансови политики, това също е интерес и важна част от политиката на всяко едно правителство. И още нещо на базата на това, което казахте, че категорично вие няма да подкрепите първия мандат, но чуваме от хората, които ще получат първия мандат, че ако вие не ги подкрепите, и те няма да ви подкрепят. И смятате ли, че това е вече със сигурност отворена врата към предсрочни избори, поредни, или виждате и някакъв друг шанс за разрешение на този казус? Благодаря, господин президент.
Много добре се спомняме нашия разговор миналата година, когато получавахме първия мандат и бяхме в позицията на ГЕРБ, победители на изборите с 67 депутати. Точно толкова, колкото имате ГЕРБ в момента. Тогава знаете, че използвахме двете седмици между края на изборите и началото на Народното събрание да проведем серия от публични консултации с достатъчно политически сили, така че да може да се излъчи кабинет с политически сили, които имат над 121 гласа в Народното събрание. Макар и трудни, тези преговори всъщност се увенчаха с успех. Една много-много трудно сглобена коалиция пое управлението на страната, когато имаше серия от кризи. Знаете, че имаше COVID-криза, енергийната криза беше започнала с увеличението драматично на цените и на газа, и на електроенергията. Започна и войната. И всъщност този кабинет успя да управлява България в една много трудна ситуация и да постигне икономически резултати, които са едни от най-добрите в Европейския съюз. Знаете, икономическият ръст миналата година е 7,6%, тази година е 5% за първо полугодие. Това се дължи на факта, че нашите бизнеси успяха да се справят добре, че подкрепата, която беше оказана към тях, гледна точка на цената на електроенергията и другите антиковид мерки, за които не говорим на първите 6 месеца, те също бяха в сила, успяха да помогнат на българския бизнес, всъщност да не загуби работни места и да не загуби конкурентоспособност, даже да я увеличи. В една много тежка ситуация, в която знаете, че едностранно беше спряна доставката на газ от страна на Газпром и трябваше да се намери много бързо заместител, тъй като диверсификацията, която ние заварихме, беше несъществуваща. 90% от газа, който получавахме, идваше от Газпром към този момент. Булгаргаз в лицето на Николай Павлов даже не беше получил целия азерски газ, който можеше да получава с един анекс, подписан във втория служебен кабинет миналата година. Се беше отказал от пълните количества до юни месец тази година. Знаете, че от 1 юли, когато тези количества бяха възстановени, значително се нормализира ситуацията с доставките на газ в страната. Също така знаете, че имаше много сериозен проблем с зърното и продоволствена криза потенциална, която можеше да избухне. Слава Богу, не се случи. И не на последно място, както и вие казахте, започна реванш на статуквото, срещу което не само съдебната система, но и службите за сигурност не противодействаха адекватно. Така че в някой момент, ако се стигне до там, продължаваме промяната да има втори мандат и да го реализира, въпреки че според нас българските граждани са ни отредили ролята на опозиция и са дали отговорността за управление на политическа партия ГЕРБ. Ще трябва да се направят редица реформи, не само в съдебната власт, но и в цялата система за сигурност на страната, за да може тя адекватно да противодейства на всички опити за дестабилизация на правителството и за да може да открие и подаде информация към съдебната власт за всички случаи на корупция. Така. Да, разбира се, имаше необходимите усилия за справяне с кризата. Само да напомня за азерския газ. Да, от 1 юли с анекс, вече подписан от вашето правителство, тръгна цялото договорено количество, но само една трета, да напомня, беше на началната цена. Другите две трети бяха по пазарните цени. И вие този анекс го подписахте до 30 септември. Така че чак с интерконектор от 1 октомври тогава вече наистина се получи цялото количество на начално договорената чувствително по-ниска цена. По отношение на работата на службите, предполагам, сте запознати
как точно и какви са правомощията на службите. Множество сигнали и разкрития за корупция, които са минавали и към премиера тогава, и към мен. Всичко това от службите е подадено в прокуратурата. Всичко е подадено в прокуратурата. Има тежки случаи, които изискват значително по обем работа. Това, което започна с разкритието, да речем, на лотовете на магистрала Хемус, виждате, че то продължава, не е преставал да се работи по него. Механизмите са много сложни. Това са прехвърляне от фирми на фирми, множество транзакции. Продължават тези случаи, но тук, според мен, усилията трябва да се насочат към работата на прокуратурата. Така че всички сигнали и данни за извършени закононарушения, престъпления, злоупотреби, трябва да намират съответно своето бързо развитие в прокуратурата. Иначе ние влизаме в цикъла безнаказаност. И оттам вече е уронване на всякаква вяра в държавността. Да, и да кажем за втория мандат, че всичко, което, ако дойде втория мандат при нас, ще бъде направено напълно прозрачно пред очите на всички български граждани. И ние винаги не сме бягали от отговорност за нещата, които са важни за България. Но, както и вие много добре казахте, няма да направим безпринципни задкулисни договорки с който и да било, от който и да е мандат. Но сега очакваме, наистина очакваме от първия мандат, голямата тежката отговорност, която беше дадена на партия ГЕРБ като най-голяма партия, да успее да направи това, което ние успяхме да направим миналия път. И вие знаете, че отне много време, отне много разговори пред очите на целия български народ за политики, преди това да се случи. Не става с лозунги и с медийни изяви. Това става с много работа и събиране на консенсус. Да, не става и с контактьори. Да, много добре ги познаваме, но позицията контактьор не съществува в българския политически живот.